Традиционно по празниците си говорим за дарителството. Изследват се различни индекси, правят се класации, връчват се награди. Тогава са и най-масираните кампании в медиите. Каква е ситуацията извън коледно-новогодишната истерия? Статистиката сочи, че от бизнеса идват повече от половината средства, които даряват българите. Дали заради данъчните облекчения или поради добра стратегия за корпоративно-социална отговорност. Има голяма разлика между това някой да прави дарение с благотворителна цел и ефективния филантроп. Разликата е в това, че благотворителността решава непосредствените нужди на хората – глад, дрехи, лечение, грижа. Филантропията помага за решаването на самите проблеми, така че нуждата от благотворителност да е все по-малка. Наскоро четох, че индивидуалната филантропия по света развива едно ново поколение дарители, които сами са натрупали богатството си. Те предпочитат не просто да дават пари за нещо, а да имат активно участие в реализирането на самата кауза. За каузите и смислените послания, за широкото сърце на българина и кризата в човешките отношения, за медиите и социалната им отговорност, ще говорим днес с Теодора Стоименова, Фундация за нашите деца, Боряна Кирилова, Български дарителски форум и Пламен Стоянов, национален изпълнителен директор на SOS Детски селища България. Аз съм Дони Каризова, започваме. Здравейте и добре дошли в студиото на медиите On Air. Ще ви помоля първо да кажете с няколко думи какви организации представлявате вие, с какво се занимавате, какво планирате, кои са големите ви успехи през 2013-та. Може би Теодора с теб първо. Здравейте! Аз съм представител на Фундация за нашите деца. Ние сме организация, която вече 21 години работи, за да има всяко дете семейство в България. Този петък чествахме нашата 21-ва годишнина, но не толкова цифрата е важна, това, което седи зад нея и променените детски съдби, защото за тези 21 години сме помогнали на повече от 5500 деца да намерят своите семейства, защото нашия основен фокус е да помагаме на родители, които не могат да се грижат за децата си, да задържат своите деца, да останат с тях, защото знаете, всяка година в България повече от 1500 деца се изоставят, тъй като родителите не могат да се грижат за тях поради бедност или поради липсата на подкрепа, и това е един наистина много сериозен проблем, с който ние се борим. Също така работим и за намирането на приемни семейства, защото знаем, че няма как всички деца да останат в своето семейство. Има родители, които са болни, родители, които по една или друга причина няма как да се грижат за децата си. Ние не работим на всяка цена детето да остане в семейството, само когато това е в най-добрия негов интерес. И също така имаме една така най-нова наша кауза, това е семейна къща, в която настаняваме деца, които са без родители, или пък родителите не могат да се грижат за тях временно, с идея да им намерим постоянни семейства. Това е първата къща в България, в която за децата се грижи истинско семейство. Имат си майка, баща, брати и сестри по-големи. И идеята е това да е една наистина много времена грижа, до 6 месеца продължава, и сега в момента там живеят 6 бебенца, които около Коледа се надяваме две от тях да излязат и да намерят своите осиновителни семейства. Това се занимава нашата фундация, да намира семейства. Хуманна кауза в полза на децата, на повече щастливи български семейства. Боряна? Аз представлявам и съм част от екипа на Български дарителски форум. Ние сме членска организация на дарители, от една страна фундации, от друга страна компании, които имат социална политика и инвестират в каузи, които те са припознали като важни. И идеята е да бъдем такава мрежа на дарители, в която те спокойно, понякога неформално, да обсъждат средата за дарителство, проблемите, постиженията, своите собствени проекти и програми. Така нашата цел и нашата мисия е да им помагаме те да извършват по-смислено, по-качествено, по-дълбоко дарителство и да ги съпътстваме в този техен път. От друга страна, работим за дарителската среда като цяло и за това тя да е по-услужлива като дарителите и в крайна сметка да има крайни смислен резултат за хората и за организациите, които получават даренията. Работим с институциите, работим с медиите и така бихме искали да има по-добра среда за дарителство в България. За средата за дарителство в България ще си говорим само след секунди. SOS селищата в България като чили са най-популярни като кампании, като неща, които се правят покрай тях. По-скоро, защото когато стартираха в България, бяха нещо съвсем ново и непознато за българската действителност.
Така ли е? Да, действително. SOS Детски селище България. Ние сме член на една голяма международна организация, федерация, SOS Детски селище Интернационал или SOS, по-позната под името SOS Kinderdorf Интернационал, немското название. Съществуваме вече повече от 22 години и действително това беше организация, която за първа започна да предоставя алтернативна грижа на грижата за деца, лишени от родителска грижа до тогава. До тогава грижата единствено беше в домовете държавните. В нашите селища, в общността на детските селища, се предлагаше семейния тип грижа, т.е. в семейства с семейно ориентирана нагласа и подход в грижата с децата. Но това е действително за тези 22 години много неща се промениха. Хората може би са запомнили това, което в началото стартирахме. През това време стартирахме програми, които са в подкрепа на семейства. Те са в помощ на деца и семейства, където има риск децата да бъдат изоставени. Подкрепяме в нашите 4 центъра в София, Радомир, Търново и Габро, такива семейства. И за тези 4 години, откакто тези центрове съществуват, сме подкрепили над 2000 такива деца. Разчитаме много на подкрепата на дарители и частни лица, и фирми. И чрез кампаниите стремим действително да създадем една такава нагласа в българите да даряват и това да не бъде нещо еднократно или пък периодично в годината, да става някаква така нагласа и политика, която да е ежедневие и фактически всеки един човек да приема своята отговорност към бъдещето на децата и на страната, в която живеем. Добре би било това да се случи като представители на организации с стабилен опит зад гърба си, така десетки години в тази сфера. Виждате ли някаква промяна? Българина все по-склонен ли е да дарява? Знам, че има данни, индекс на дарителството, който се изследва. Наскоро и дарителския форум изнесоха данни за това, че компаниите са отново сред най-големите дарители в България. Какви са най-новите данни, които можете да кажете и вашите лични наблюдения, разбира се? Аз може би ще кажа така исторически някои неща, които след това ще помоля и колегите да допълнят. Защото ако върнем назад, действително преди 20-на години, поне от нашия опит, профила на дарителите бяха действително възрастни хора, главно пенсионери, които всеки има представа какви доходи има един пенсионер, но въпреки това нещо, те успяваха да отделят. Не е казано, че всеки месец, но в рамките на годината може би един или два пъти от скъдните си пенсии да даряват по 5, по 10 лева. Нещата сега са съвсем различни. Една голяма част млади хора започват да подкрепят различни социални каузи, включително и такива каузи като нашите, които се грижат за децата. Има и много различни, които са някои екологически каузи, или за екологията или други. Но профила се променя и това е радващо. Аз мисля, че всеки един тук ще се така ще изрази задоволство от това, че действително много по-млади хора да почват да проявяват социална ангажираност и отговорност към различните каузи. Това е чудесно и на какво се дължи това според теб, Боряна? Аз от една страна мога да разкажа някакви наблюдения от личен опит, от друга бих могла да се позова на конкретни цифри, които са част от нашия анализ, годишния анализ. И двете неща ще ни бъдат полезни. Да. Моето лично впечатление е това, че наистина хората все повече даряват и като казвам даряват, нямам предвид само финансови средства. Дори в някаква степен може би това остава на заден план. Това, което ми се струва много важно е, че все повече хората са склонни да отделят от личното си време експертизата, която имат, енергията, която притежават, креативността, която носят, за да подкрепят под различен начин и под различна форма каузи, които те смятат за важни. И това, според мен, ние го виждаме буквално всеки ден, дори сега, когато е толкова актуална. Например, темата с бежанците от Сирия и с това, доколко ние практически сме пред хуманитарна криза, доколко институциите не смогват да се справят с проблема, ние виждаме, че разбира се, цялата условност и негативните и позитивни мнения виждаме и фрустрацията и така принадлежността към тази кауза, но аз така категорично мога да кажа, че страшно много човешка и гражданска енергия има в това тези хора да се чувстват по-добре и по-нормално да пребивават в тази страна и това всъщност е чудесно. Бих могла да изредя и много други каузи, казвам тази, защото в някакъв смисъл ми се струва така актуален контекста. Не знам, да.
Всъщност това, което наблюдаваме ние от Фондация за нашите деца, е, че хората търсят различни начини да се включват в благотворителни инициативи. Вече го няма само чисто даряване на средства чрез SMS или чрез някакъв друг тип механизми. По-скоро хората искат да се включат с своя личен принос. Ние точно това стимулираме чрез наши различни кампании и наши различни инициативи, а хората да направят нещо от себе си, защото няма нищо, кой знае колко вдъхновяващо, сигурно ще съгласите с мен, в това просто изпратиш ти на SMS или да дариш ни пари. Но е много вдъхновяващо, ако да речем колегите в офиса се съберете, организирате си някакъв тип интересна инициатива, която да е с цел да събирате средства за деца в подкрепа на приемната грижа, екологична кауза или каквато и да било кауза, която изберете. Е наистина много по-вдъхновяващо и кара хората да отделят от личното си време и да осъзнават, че благотворителността трябва да е един много осмислен акт и не се изчерпва само с материалните дарения. А хубавото нещо, което наблюдаваме, че има даряване много на експертиза и професионален труд. В нашата фондация ние разчитаме на много експерти, които ни помагат на нас, хората в фондацията, да бъдем по-добри, защото ние не можем да си позволим да имаме тези обучители често, но тези хора идват на доброволни начала и ни помагат ние да се развиваме и да сме много по-полезни на децата. Това е според мен един много различен тип дарителска култура, която бавно, но все повече започва да се формира и това нас много ни радва. Каква е дарителската култура на българина, след като тя се променя в рамките на няколко десетилетия от това да даряват повече възрастните хора? Минахме през един период, в който само големите компании, които имаха тази възможност, правеха кампании. Сега вече можеш да дариш свободно време, да дариш експертиза, да се включиш в различни инициативи. И най-вече млади хора се обръщат като че ли към такива организации, които имат нужда. Факт е, че действително много хора почват така, имат вече нагласа и най-вече и сред младите се увеличава броя на дарителите и става ясно, че не само директно с парични средства, което не е без значение, но и с личен труд и с по всяка друга форма стремят да подкрепят това нещо. Това е и до някъде така сигнал за промяна в нагласа на обществото и доверието, което организациите, работещи в социалната сфера, успяха за тези 22 години да изградят, 23 години. Ако си спомним така, погледнем нещата назад преди 23 години, беше се създала една много негативна нагласа спрямо фондациите. Той имаше и основания. Първите години, непосредствено след старта на промените, имаше фондации, които се занимаваха с търговски сделки, с внос без митен, без ДДС и фактически това навреди много на авторитета и на името на сектора и дълги години трябваше хората, които работят така с сърце и душа да се борят с това нещо, да променят нагласите и това изградено мнение в обществото срещу сектора, като смятат, че това са едни перачи на пари или някакви такива нечестни хора, измамници, които се стремят за собствена облага да събират някакви средства. Резултатите, които чрез нашата работа, тези организации показваме, успяха да върнат, може би, пред така едно доверие, което е съществувало преди. И хората започнаха да гледат на такива организации, както и нашите, както и другите, с по-голямо доверие, с по-голяма вяра. Естествено, винаги искат и нещата да са прозрачни, да са видими. Това, което много се важно случва, какво... В крайна сметка, това, което те отделят като труд или като средства, къде отива и какво се получава. И това е пък големият ангажимент на всяка една организация, непредствена организация, действително да показва какво прави и да гради не само своя, но и като цяло имиджа на другите, които са в сектора. Така е добре всеки, който дарява или иска да дари, да знае къде точно отиват неговите средства, за да го направи и втори и трети път да го превърне в кауза, да не се съмнява в истинността на намеренията. Кога медиите ви обръщат внимание? Само по Коледа или само когато имате кампания или когато се случи проблем, не дай си Боже, в вашите организации? С
всъщност, ако мога аз да отговоря първо, във всички тези случаи, които изброихте, те обръщат внимание на фондация като нашата. И когато има проблеми, когато има интересна инициатива. Тук важното нещо за нас е ние да намираме подхода как да бъдем интересни за медиите, как да имаме ни по-партньорски взаимоотношения, защото често чувам колеги, които казват, аз имам страхотна история, имам чудесна кампания, но медиите не искат да я отразят. Аз по-скоро нещата ги виждам като един двупосочен процес, защото особено в социалната работа, където има доста и специфична терминология и някои неща трудно могат да бъдат обяснени на хората чрез медиите, е важно самите организации, които работим в тази сфера, да говорим на медиите на малко по-разбираем език, да им представяме историите по начин, по който те могат да ни разберат и могат да ни помогнат те да достигнат по-лесно до хората, защото аз лично съм се сблъсквала имала съм ситуации, когато съм много вдъхновена от това, че мои колеги социални работници са помогнали на майка да задържи бебето си и се обаждам и казвам, имаме супер готина история за превенция на изоставането, дете, което няма да бъде изоставено. И журналист отсреща ми казва, добре, какво е това превенция на изоставането? Какво е това деинституционализация, който е един така популярен термин. Затова си мисля, че ролята трябва да бъде двупосочен процес. Заедно да работим, за да може посланията ни да достигат до обществото по по-разбираем начин и ние да търсим и да не очакваме, че всяко нещо, което е интересно за нас, ще бъде интересно и за медиите, а заедно да ги търсим добрите истории, начина, по който те да бъдат представени по най-разбираемия възможен начин. Дадохте пример за дарителската култура и на българите, и за дарителската култура и на журналистите, за да питат за такъв термин, дали достатъчно се обяснява и говори по тази тема, дали пак не е само кампанийно и след това да се забравя. За съжаление, като че все още този елемент на кампанийно съществува. И да по цял свят е така, няма лошо, кой знае какво в това. По-големия интерес или по-скоро инициативата на медиите да излъчат нещо, да покажете, когато има някаква не толкова добра новина, пак казвам за съжаление, а всички други случаи са по-скоро по инициатива на организация, която те организират кампании или търсят разгласата, търсят медиите. Жалкото е, че няма обратното инициатива от страна на медиите да кажат какво е, дайте нещо, покажете нещо добро, покажете нещо хубаво, да има и тази инициатива от тяхна страна. Така, което пак малко ме огорчава е това състезание между медиите, кои да бъдат, да кажат, ние първи показахме това или само ние ще го покажем, дори да не го показвам. Когато става за една общонационална и така социална значима кауза, не мисля, че такова състезание е в интерес на каузата, независимо чия е. Това така също в някакъв случай много ме огорчава и ме кара така. Не само мен, и моите колеги, предполагам, че и другите също така се чувстват. Това ми се... Ни е мечтата, ако може това да се промени по някакъв начин, да има една... да няма това. Разбирам, бизнесът е бизнес. В медиите също има много конкуренция. Това е нормално. Но когато става дума... Между нас също по някакъв начин има конкуренция между тези организации. Но в крайна сметка ние си поставяме едни цели, които са общо валидни за нашата страна, за нашата нация. И трябва да има едно еднакво разбиране от всички, че подкрепят дадена кауза и другите я подкрепят и не да има между тях конкуренция, състезание, кой повече ще и кой ще бъде първия да е в случай да подкрепи. Съгласете се обаче, че и на медиите не им е лесно, когато по време на коледните празници към тях се обръщат десетки различни организации, всяка със своята благородна кауза. Да. Как да решиш дали да излучиш репортаж за изоставено дете или за дете, което е намерило семейство, или за възрастен човек, на който му е занесен на някакъв подарък за Коледа или млад човек е прекарал известно време с него, да общува и да си говори. Как да решиш коя от тези каузи си заслужава? А бедстващите хора в момента в България, не само българи, а и чужденци, са доста, така че и медиите не могат пък да излъчват непрекъснато социални репортажи. На тях също не им е лесно. Как се случва тогава решението, как се взима? Ние правим така едновременно и отговор на ваши въпроси, доразвивам тезата и на колегите. Правим вече може би 5-6 години един медиа мониторинг, който е върху това как медиите отразяват корпоративността, спонсорството, корпоративната социална отговорност, благотворителността и спонсорството. И така безусловно изследваме тенденцията, че всяка следваща година броя на материалите, които присъстват в медиите, нараства и то значително. За миналата година
по памет цитирам, са близо 10 000 материала за цялата година, като това е мониторинг на печатните и регионални медии и на сайтовете на електронните медии. В този смисъл, някакси мога да кажа, че дори чисто статистически темата за благотворителността, CSR и спонсорството, все повече и повече е тема на дневния ред на медиите. Друг въпрос е доколко това е по начин, по който ние бихме искали да бъде, макар че абсолютно разбирам и вашата гледна точка, че в едно море от апели медиите се загубват кое е значимо, кое не е, кое е актуално, кое не е. Но това, което на мен ми прави впечатление, гледайки този мониторинг, е, че така един огромен процент и брой от публикациите са всъщност или препечатване на прессъобщение, или буквално едно и също съдържание, което присъства в 90% от медиите. Тоест, такъв тип материали с неутрален тон, който отразяват някаква дарителска акция, дали ще бъде буквално дарение за някоя организация, или дори понякога е възможно да бъде и така чужда, но доста отразена в международен мащаб акция на дарител извън България. Но много рядко, или да не казвам много рядко, по-често, но все още по-рядко, отколкото би ни се искало, присъства такъв тип материали, които са с истинско аналитично авторско съдържание върху благотворителността, върху начина, по който се случва тя, върху процеси, тенденции, проблеми, които за България са валидни, сравнено с останалата част от света. Върху някакъв процес тук или върху, да кажем, дарителска кампания, каквато е, примерно, или българската Коледа, или някаква друга институционална кампания, или не само. И така контекста да бъде и жанра да бъде по-аналитичен, с авторско присъствие, с авторска позиция, дори и критична. При всички положения за нас интервю с хора, които се занимават или репортажи в тази сфера. И така за нас от изключителна ценност би била една такава авторска гледна различна точка и позиция по темата, а не просто буквално копипейст отразяване на някакви материали в голяма част от медиите. За копипейст журналистиката сме си говорили много в нашето предаване. Това е една тенденция, която не се харесва на никой, нито на журналистите, на които им се налага поради съкратения график, поради голямото състезание с социалните мрежи, интернет, сайтовете да го правят. Една такава история изисква време, изисква усилия, изисква чисто физически да отидеш, да погледнеш проблема в очите. Нещо, което не на всеки се отдава. Аз лично винаги се притеснявам при такива срещи и по-скоро залитам към тази сълзливата история на майката, отколкото на обективността на журналиста. Така че не от всеки журналист става и ресорен, така наречен репортер по тези проблеми. Интересно ми е обаче и нещо друго. Как вие оценявате начина, по който медиите отразяват точно тези корпоративно-социални събития, даряването от страна на големи корпорации? СЕМ излезе с едни препоръки, в които искрено се надява имената на компаниите, които даряват, да могат да бъдат споменавани в електронните медии без притеснения от съответни санкции. Защото като че ли обръщаме внимание повече на големите компании, когато им се случи нещо лошо и по-скоро казваме с половиността, един от трите големи мобилни оператори реши да махне ДДС-то върху единния номер за даряване, например. Така измислих и новина набързо. Много интересно поставите въпроса. Ако е някаква лоша новина, тогава няма да спести името на голямата компания. Ще се каже... В интерес, тогава е в полза и интерес на зрителя. Тогава една компания там или трябва вече тогава към компанията, така поне, доколкото знам, се случва, да стане като платен репортаж от страна на голямата компания, за да може да се излъчи това нещо. Много пъти сме имали желание така нещо, една социална отговорност на фирмата да се излъчи. Ами към това ще излезе реклама, не може да го съобщим, ние ще кажем, че сте подкрепени, вашата кауза е подкрепена. Не знае опита на другите колеги какъв е, но това от нашия опит така излиза. Ние от години работим по този проблем, в интерес на истината, свързан с присъствието на името на бизнеса и имената на социално отговорните компании в медиите. И така за сега, като че ли само частични успехи имаме, специално искам да благодаря на вашата телевизия, защото мисля, че това е единственото място, в което имената на компаниите, дарители спокойно могат да бъдат цитирани, да не срещаме рестрикции от ваша страна. В интерес на истината, надявах се, че след миналата година,
края на ноември, мисля, че беше вече една година, откакто излязоха методическите указания на СЕМ. Електронните медии ще бъдат по-либерални към цитирането на имената на социално отговорните компании, но ние лично като процес много сериозно не го наблюдаваме. И си мисля, че от една страна е съвсем възможно съдържанието на тези методически указания да не е достигнало до част от журналистите, до част от хората, които така редят дневния ред на новините, до част от редакторите, и те да имат някакъв свой страх от санкции. От друга страна, в някаква степен е възможно това да бъде и политика на самата точно медия. Така, политика на самата медия, именно, да не цитират имена на компании в медиите. А пък ние знаем, че наистина, ако те не са в информационния поток, а са част от един платен репортаж, със сигурност така зрителското доверие по друг начин ще бъде много по-голямо. Е. Съвсем да, друго. Да, тогава, да. Ако този репортаж влезе в новините, зрителят ще си каже, да, това наистина е една добра новина, а не, че фирмата си прави пиар с това, че е дарява или е ангажирана. За да бъде излъчена, да. И ни се иска, може би в началото на другата година, дарителския форум би инициирал една по-голяма такава дискусия с представители на електронните медии, главни редактори, с представители на СЕМ, имаме така своеобразно обещание, и с представители на членове на форума за популяризиране на тези методически указания, с надеждата така медиите да бъдат по-чувствителни и по-либерални към присъствието на имената на компании в бизнеса, защото това, както е проблем на компаниите, така всъщност е проблем и на организации, на фондации, когато те не могат спокойно да споменават имената на своите дарители. Разбира се, че проблем на компаниите много лесно би могло да се превърне в проблем на самите медии, ако една голяма компания има, как да кажа, по-хард пиар, който ще каже, добре, ние ви даваме пари непрекъснато във вашите рекламни блокове, изведнъж правим нещо добро за децата си раци, вие преценявате, че не сме ви интересни, благодаря, има и други медии. Не знам дали се прави, но сега ми хрумва в името на благотворителността понякога малко по-хард да реагират пиарите. Имаше един период, разбира се, да, с усмивка стратегии, и намигване, да. Добре да... Всеки да преценява какви са неговите приоритети. Благодаря за добрите думи, които казахте за нашата медийна група. Ние наистина вярваме, че добрите примери в България, дали те са направени от компании, от фирми или от частни лица, е хубаво да намират отзвук, най-вече заради онази образователна част, от която всички ние като общество имаме нужда да надникнем какво се случва зад кулисите на дарителството, на филантропията, нещо, за което и ми се иска да поговорим, за доброволчеството, колко е развито това в България. Колко хора с доброволен труд, не е, разбира се, организирано през работно време задължително, ами със свои усилия водят децата си да видят какво правят техните връстници без родители или как се работи в едни такива центрове. Имате ли наблюдение дали семействата все повече работят в тази посока? От наблюдение бих казала, че е така, но така единствените цифри, с които разполагаме, само ще ми позволите да си погледна, защото не помня всичко, е. Важно да сме точни. Анализа годишния за 2012 година, защото все още не сме готови с настоящия, тъй като годината не е приключила и евентуално истинските цифри биха били готови след средата на март следващата година. Има една платформа, която е платформа за доброволческа Time Heroes. Не знам, може би повечето сте чули или видели. Да. И всъщност идеята е да свързва каузи с доброволци. И когато правихме анализа, се свързахме с тях, за да проверим при тях каква е била така актуалната информация за 2012 година. И от екипа ми казаха, че 139 каузи са намерили своите 2304 доброволци. Разбира се, това изобщо не претендира да е изчерпателна статистика за България. Изобщо не мога да се ангажирам, че 2300 са били хората, които са доброволствали, но това е някаква цифра, с която разполагам, и така ми се струва любопитно, че можем да кажем 140 каузи срещу 2000 доброволци за 2012 година, като разбира се, пак казвам, че абсолютно и много над тази цифра съм сигурна, че хора доброволстват и те не търсят през тази платформа своите каузи, но намират други начини, през организации, през лични контакти, през така свой ресърч, защото за това също човек трябва да отдели време и енергия и желание, за да се информира как може да го свърши. По най-добрия начин. Популярните каузи според вас? Действително има нарастване на това, но всяка организация има специфика, особено пък организации като нашите две тук, които работят в социалната сфера с деца, там по-ограничена е възможността за доброволстване. Тъй като все пак това са... Да, има хора, които са специалисти, които могат да, като специалист да бъде доброволец, но за едни такива по-общи дейности няма чак толкова много място. Да, в нашите, например, общността на детски сещи много пъти си идвали. Там помагат външното
поддържане на, на територията, която е, да бъде дисане или някакви други почиствания. Но ако се погледне самата работа пряка с децата, което би могло да, да бъде също доброволци, там се иска определени знания и умения. Не би могло всеки да го направи или ако е, той трябва да бъде подготвен. Така идва днес и да започва да, да работи с определена група деца. Това е трудно. Затова, че спецификата на, на, на организациите определя обема на доброволната работа. Примерно една екологическа организация, която приеме да почисти някакъв район на Витоша или какво, може да намери много повече доброволци. Отидат да почистят корито на Витошка река или на Владайска река. И това си е кауза. Да. И тя си заслужава. Там е по-лесно да се случи това нещо. Повече хора могат да се включат, да дадат своя труд. И затова казвам, че според конкретната специфика на работа, на дейност на дадена организация, вече зависи доколко и какъв брой доброволци могат да се включат. Не винаги броя на доброволците определя пък помощта, защото ако един психолог започне, ние имаме такива случаи, да кажем, в единия консултативен център имаме специалисти, един е гинеколог, другия юрист, които подпомагат семейства, с които работим. Безвъзмездно. Това пак двама са. Те вършат работа дълъг период от време и трудим е много. Фактически не винаги, е затова искам да кажа, не винаги бройката, труд, ако дойдат примерно 100 човека и работят един ден, това са отнесено за 100 дни на този един човек, той ги изработва тия 100 човек от дни, които ще ги изработят 100 човека за един ден. Така, има специфика така, и в тази дейност. Всъщност ние наблюдаваме точно същата тенденция, че когато става въпрос е пак за пряка работа с деца, първо не е добре и за децата да се включват и прекалено много хора, не е добре и за самите доброволци, затова ние имаме една по-различна програма, която е за доброволци, които трайно обучаваме и трайно задържаме в нашата организация. Вече имаме от четвърта поред година реализираме такава програма и хората трайно се свързват с деца от домовете, на които те помагат да социализират, водят ги на кино, водят ги на театър, за да могат те да излизат от социалните домове, да виждат света навън. Прекарват определено време с тях, за да могат пък децата да изграждат привързаност към един така човек, с който често се срещат. И това са хора, които го правят абсолютно всяка седмица, отделят от времето си. Те са преминали специални обучения, защото е много важно тези хора да са наясно с проблемите на децата и с какво ще се сблъскат. Защото пък сме имали доброволци, които идват много с ентусиазъм. Започват работа с дете и се оказва, че детето е преживяло насилие и често има различни типове кризи. Доброволец в един момент той се отказва, защото когато е неподготвен, той не може да е ефективен и да помага. И в тази връзка имаме и такъв тип доброволци, които много облегчават нашата работа от една страна, от друга страна са много ценни за децата, защото децата си имат своите кака, батко и хора, с които чакат да дойдат в определен ден от седмицата и знаят, че могат да получат много повече любов от тях, отколкото от примерно хората, които работят в социалния дом и които нямат толкова време да им обърнат внимание. Значи е важно, да. Само искам да кажа, че наистина отвъд статистиката и към нас се обръщат все повече и компании, които искат през екипите си да доброволстват и все повече дори граждани обикновени, които през мейл или през телефонно обаждане питат, бихте ли ни посъветвали за някаква кауза, която е смислена, която аз съм на такава и такава възраст. Наскоро дори ни беше написала една жена, която се е пенсионирала на 60 няколко години, иска да доброволства като офис администратор или нещо, с което би била полезна в организация, свързана точно с деца. В този смисъл ми се струва, че желанията на хората да бъдат полезни така извън своя собствен свят стават по-интензивни. До края на предаването остава да видите още. Това, което пък ние наблюдаваме, че хората даряват най-много при кризисни ситуации, когато има криза и когато става въпрос е пак за здравен проблем, защото там нещата опират до спасяване на живота на дете, на възрастен без значение, но трябва да се реагира много бързо, така че такива са нашите наблюдения. Със сигурност дарителския форум има по-точни данни, но пък наблюдаваме, че за каузите свързани с деца хората отварят много сърцето си, защото е много трудно да откажеш на подобна кауза и да кажеш, че тя не е важна за теб, защото за всеки един от нас тя често е важна кауза. Много голяма част от тези хора, ние знаем известните имена, които са дарители за Софийския университет, Хаджи Ненчо Паловеев, Димитър Кодоглу, известни имена, но има хора, които не съм чувала никога и много от моите колеги и приятели не са чували никога през живота си. Много малки от наша гледна точка сега, пък и тогава, тогавашната средна класа, дарители, които са дарявали буквално за една месечна или годишна стипендия на млад човек, който да може да се образова, или за това да има храна в трапезарии за бедни. Ти имаш, на теб може да ти дадем, има други те, които нямат.
Когато се говори по този начин, дали ще е родителя, дали ще е учителя с децата, те нещата ги приемат много, много така чисто и по това, което могат, го правят. Кои са най-популярните каузи сред българите? За какво най-често българина си отваря сърцето? Какви са вашите наблюдения като експерти в тази област толкова години? Много са каузите. Ако погледна това, което дори в кампаниите, които ги има и по медиите и другите, т.е. всеки един човек сам решава дали ще бъде дарител и ако бъде дарител, за какво ще дарява. Има най-малко, които са за каузи, които са свързани с деца, има най-малко, които са свързани пък с екологични теми, има най-малко, които са свързани с спорт или с изкуството, които подкрепят. Така че... Въпрос на личен избор, да така ли? Няма... Ми всъщност всяка една мода да, в това. Всяка една кауза има своята ценност и ние всички това казваме, че няма една по-важна или по-маловажна кауза. Но това, което пък ние наблюдаваме, че хората даряват най-много при кризисни ситуации, когато има криза и когато става въпрос е пак за здравен проблем, защото там нещата опират до спасяване на живота на дете, на възрастен без значение, но трябва да се реагира много бързо, така че такива са нашите наблюдения. Със сигурност дарителския форум има по-точни данни, но пък наблюдаваме, че и за каузите свързани с деца хората отварят много сърцето си, защото е много трудно да откажеш на подобна кауза и да кажеш, че тя не е важна за теб, защото за всеки един от нас тя често е важна кауза, наред с останалите. Гилдията на журналистите най-често се, как да кажа, съюзява, когато трябва да помогне на колега в беда. Тогава си личи, че ние не само работим заедно, ами може би сме и приятели, може би и ни пука за човека до нас. И тогава всички колеги масово започват да търсят начини да помагат, като че ли през другото време има някакви медийни войни, някакви дребни дразги, конкуренция и така нататък. Наистина е по-лесно лошото да те... как кажа, да те очовечи, отколкото всекидневието. Аз си мислех обаче за Великобритания и за начина по който тази нация направи Олимпийските игри. Чрез доброволчеството, чрез тази кауза да покажем на света, че сме единни, независимо с какъв цвят на кожата сме, колко е броя на нашите емигранти, въпреки че към голяма част от тях, включително и към българите, вече Великобритания се отнася доста враждебно. Но като че ли там е въпрос на хилядолетна култура, бих казала, в доброволчеството. Кога ние ще можем с чисто сърце да кажем, че сме си отгледали деца, които спокойно можем да кажем, че при дадена ситуация ще отидат като доброволци, без да се замислят за свободното си време, за нещата, които пропускат? Аз ще върна една друга история. Преди време четах за Балканските войни. Тогава колко много българи, които са били в Европа, връщат се тук и стават доброволци. Когато има една много обединяваща национална кауза, хората се включват това, което преди малко Теодора каза за кризисна ситуация, тогава даряват или пък ще стават доброволци. Но това означава и когато има една много добра организация. Вероятно в Англия така се случва, защото нещата са били много добре уредени за самите доброволци. Иначе снощи гледах един репортаж, например, сега за предстояща олимпиада в Сочи. И хората всички възмутени, купили си билети онлайн, не могат да си получат билети, т.е. никаква организация. Ако няма организация, която да тия хора, които искат да дадат добро на труда си, да ги насочи кой, къде, как може да работи, то тогава нещата стават точно обратните. И тия, които малко или много, които са желаящи и мотивирани, те ще загубят този интерес. За съжаление, такова нещо у нас ми се струва, че досега не се е появило да има една добра организация, която да предложи. Търсиме толкова доброволци за такива неща, така и всичко да бъде много ясно, точно разписано и подредено. Вероятно ще има много млади хора, които биха се включили за една подобна голяма кампания, да дадат своя труд. Не само млади, вероятно и други. Но аз вярвам, че това ни предстои. Никой не се е наел да направи една стройна организация, как да ги ангажира. Да сами да си създадем такава организация. Ние издадохме, може да съм го разказвала в това студио, ще ми простите, ако е така, една енциклопедия на дарителството, 1878-51 година. И всъщност впечатляващо е в нея, в близо 2200
може би над 2000 истории има на индивидуални дарители, които в този период от българската история са дарявали точно с идеята, че тогава имало идея за общ смисъл, идея за обща кауза. И много голяма част от тези хора, ние знаем известните имена, които са дарители за Софийския университет, Хаджи Ненчо Палавеев, Димитър Кодоглу, известни имена, но има хора, които не съм чувала никога и много от моите колеги и приятели не са чували никога през живота си. Много малки от наша гледна точка сега, пък и тогава, тогавашната средна класа, дарители, които са дарявали буквално за една месечна или годишна стипендия на млад човек, който да може да се образова, или за това да има храна в трапезарии за бедни. Но всъщност те са имали точно това, което ми се струва много важно, идея за общ смисъл и обща кауза. За жалост, тогава 1951 година с общ указ тези много фондови фондации в този период създадени се раздържавяват и всъщност нали, идеята е, че държавата се грижи за всичко, пък и в така дългия период, в който сме живели в социализма и комунизма, всъщност някакси идеята за дарителството като че ли е била по някакъв начин потискана с идеята, че има кой глобално има да, кой се да се грижи за теб. Да. Да. Излизаме ли сега от този период, че от тази мисъл, че държавата се грижи за всичко, след като българина сам търси на кого да дари, какво да направи? Аз си мисля, че едно от основните неща, защото вие споменахте Великобритания за пример за страна с развита дарителска култура, нашата фондация за нашите деца е наследник именно на британска организация, която до 2007 година работих в България. Фондацията се казваше Всяко дете. И аз много се впечатлявах от това как всеки един гражданин, който е дарител на фондацията, знаеше за различните начини за дарителство, знаеше как може да бъде полезен под една или друга форма. И си мисля, че за да искаме повече хора да се включват в дарителски инициативи, трябва да им обясняваме, да им помагаме да разберат всъщност как те могат да бъдат полезни и да знаят те как могат да даряват по най-добрия за тях и удачен начин. Ние направихме едно така съвсем скромно изследване преди години, каква е пречката пред българите да даряват редовно. И основното нещо беше, че хората нямат информация от една страна как става това, какъв е процес, от друга страна липсва информация за резултатите, защото няма как да развиваме дарителска култура, когато често виждаме кампании, които са много мащабни, много добре медийно отразени, но след това ние не виждаме резултатите. Не знаем всъщност тази прекрасна кампания, тази чудесна идея, какво се е случило. Първо, колко пари са събрани и най-важно обаче, какво се е случило с тези средства. И това кара хората да не се включват отново в такива кампании. В Великобритания именно това го има. Има различните форми на даряване, за да може човек да избере най-подходящата. Има и развита обратна връзка, развита система за отчетност към дарителите. И затова обаче много помагат медиите, защото те отразяват добрите примери, отразяват резултатите, а тук е много трудно точно това да постигнем да намерим партньорския вариант, в който и резултатите се отразяват от дадени кампании. Тоест не излъчват само видеоклиповете за дарението. Да, точно това, което... Понеже споменахме държавата, да си дойдем на думата дали държавата има пръз в това българина да стои далече в някакъв смисъл от доброволчеството или от даренията. Има данъчни облекчения за фирмите, които даряват. От друга страна пък... И за частните лица също. И за частните лица също. От друга страна, като го разкажеш на някой, той казва, да, той дарява, защото ще спести данъци, а не защото му идва от сърцето. Като че ли сме доста недоверчиви, все още си мислим, че... Има го и обратно. Има много чисти хора, които нещата. Пък не желаят никакви удостоверения да се възползват от това, което... Разбира се, има и то много хора. И то не само... И в фирми някой път не желаят просто да получават такова удостоверение, да се намаляват данък. Вика, ние това ще ви дадим. Не държиме непременно да получим такова данъчно удостоверение за дарението. Освен тези облекчения, какво друго може да направи държавата за бизнеса, за гражданите си? Мисля, че данъчните облекчения са сравними с облекченията, които така има в Централна и Източна Европа. И когато ние сме говорили с дарители, с фондации, компании, с индивидуални дарители, които се така работят в това поле, по-скоро като че ли, като проблем излиза на дневен ред това, че, например, няма единна ставка за данъчни облекчения. Имаш 50%, ако дариш за фонда за лечение на деца и за фонд асистирана репродукция, 15% по закона за меценатството и другите са съответно 10% по закона за корпоративно подоходно облагане и 5%. И така, някакси в този смисъл, като че ли посланията към дарителите са малко различни и държавата дава разнопосочни сигнали за това
кое е всъщност истински важното. Тоест, важно е да дариш за фонд за асистирана репродукция или важното е да дариш за фонда за лечение за деца. Всъщност, така повечето дарители казват, че за тях би било един етичен и изчистен вариант, ако има единни ставки за данъчни облекчения. И разбира се, някакви такива механизми, които може би са отвъд законодателството. Например, добре работещ регистър към Министерство на правосъдието, в който да има истински работещи, да присъстват истински работещите организации с актуалните си отчети, в които ако един човек реши да направи така актуално проучване, да провери кои са там, с кой отчет последно присъстват, каква е дейността им, каква е обратната връзка към дарителите. И това всъщност би могла да бъде една актуална и пълна база данни, в която един човек да разчита като легитимна, и, а не в момента по начина, по който съществува с една доста откъслена и доста неактуална информация. И затова не са необходими много средства. Затова е необходимо. По-скоро е организация, според мен. Да, между другото, когато пак, понеже редовно ги подаваме, имаше случаи, когато не бяха ги публикували там. Това исках да кажа. Не знам вече въпросът дали ги даваш или не. Именно топката ми. Как път си редовен като организация, подаваш се документи, но те не са качени на сайта на комисията, която е. И човек вече се почва, един външен се чуди са тези защо не са обучени. Остава негатива в организация, смята, че тази организация не е била достатъчно коректна или изрядна да си представи отчета, доклада, той не е качен. Това имах предвид. Да. Тоест, така топката е по-скоро в случая не в лицето на организациите, а в лицето на хората. Не знае дали това е преобладаваща практика или са отделни случаи, не мога да твърдя това, но факт е, че такива случаи има. Да, точно. Но аз си мисля пък, че ролята на държавата и това, че много често хората казват, това не е моя работа, това е роля на държавата, твърде много се преекспонира и понякога ни действа като извинение, за да не направим нещо ние самите. А мисля, че всеки един от нас по своите сили може да направи нещо, което дори да е малко, а когато сме много хората, които го правим, това да има един сериозен ефект, защото не всичко е работа на държавата, или когато е работа на държавата, но тя не го прави. Това, за мен лично това не е извинение, ние да стоим безучастни към случващото се. Понеже говорихме за образователната дейност на медиите, за тяхното призвание, освен да забавляват и да информират и да образоват, не може обаче да пропуснем и самото образование в България. Колко пъти нашите деца чуват в училище думата дарение, филантроп, доброволчески труд, деца с проблеми. Лично аз забелязвам все по-нахъсани родителски срещи, в които едни родители не искат децата им да учат в клас, в който има дете от ромски происход, не искат да учат с изоставащо дете, не искат да учат с дете, което има проблеми в развитието, агресивност или нещо друго. По-скоро не се говори за думата толерантност в българското училище, явно и в българските семейства. Не знам, поне това е мое лично наблюдение. Надявам се да не е така и в другите училище и... Такава категория хора не може да ги приеме като дарителите. Тоест, не че не ги приеме, няма да бъдат никога. Не може да очакваме тия да бъдат дарители. Той е един човек, който по този начин се отнася към определени членове на обществото. Той едва ли... Или ако бъде, той ще бъде за някаква не социална кауза, някаква друга кауза, може би. Но в училище на децата, може би, трябва да им се говори повече, да бъдат, как да кажа... ангажирани с подобни кампании. Миналата седмица пътувах до Горна Малина, на 30 км от София, в едно училище, за да видя един проект на наши членове, Фондация Благотворител се казват, подкрепени са от Фондация ОЛК, и всъщност това, което правят, е да преподават на деца в различни класове, включително и в детската градина, час по добродетели. И всъщност страшно много се впечатлих от това, колко жадни са децата да чуват на достъпен за тях език, да им се разказва за философски и екзистенциални категории. И така, всъщността на тази игра, всъщност, ако мога така да нарека, то е един час, че ученици, които са по-големи, са обучавани по тази, условно казано, методология, и те през своя речник, през своята стилистика, през своето присъствие предават на по-малките. И тогава децата в тази детска градина си бяха избрали да им се говори за любов. И всъщност момичета от 11-ти клас преподаваха на дечицата между 6 и 7 години какви са различните лица на любовта и как я виждат. И една ужасно симпатична и много приятна дискусия, в която става въпрос за приятелството, за прошката, за това как ние виждаме любовта. Нали, разбира се, с цялата тая така симпатична наивност на детството, но впечатлих се от това как децата в такъв голям диапазон на възрастта между 7 години и 11 клас са ужасно въвлечени в това да им се говори на достъпен на тях език за
човешките ценности, как те могат да бъдат интегрирани. И смисъл на проекта е след това пък тези добродетели да бъдат практикувани в ежедневието. Ако имат казус в училище, който е свързан с агресия или липса на толерантност, или дете, което е откраднало в някакъв случай, точно през тази така пълна липса на назидателност да се разнищва казуса и да се помага. Страшно приятно, много симпатично и много смислено. И истинска наистина, превенция. Наистина много смислено. Аз ще се радвам да се свържим с тези млади хора и да си поговорим на тази тема, защото обикновено и част на класа се превръща в дайте да видим кой отсъства и поради какви причини, а не дайте да си поговорим. Идва Коледа, искате ли да отидем някъде, да помогнем на някой, на вашата улица живее ли семейство, което според вас гладува или децата не посещават училище. Вие лично, вашето семейство ще се включи ли, ще отиде ли някъде, вашите родители къде работят, с какво се занимават. Може би оттам трябва да започнат нещата, ако примерно Министерство на образованието не смята, че трябва да има определени часове или определена програма, макар че аз лично смятам, че трябва да има и да се говори повече с това. На децата трябва наистина да им се даде възможност да правят добро, защото в нашата фондация много често идват деца, които сами са се организирали. Дори не задължително учителя или родителя, а са организирали, имат идеи как могат да помогнат на други техни връстници. Истината обаче, че става въпрос по-често за частни училища или за училища, в които са тип американски или някакъв така по-различна е културата. Не са образователни класически институции, но децата са много склонни да правят нещо добро, търсят начин да го направят. Просто възрастните често трябва да им дадем именно възможността да го правят. Но те са изключително инициативни и това са нашите най-мили дарители, между другото, защото имаме няколко години подред не само по Коледа, а винаги, когато имат нужда децата, на които помагаме, имаме деца от няколко училища, които им събират пакети, памперси, дрешки, козметика, бебешка и след това ги даряват на майки в нужда. И самите деца се чувстват много удовлетворени и продължават да го правят и още повече нахъсват техни връстници или пък по-малки деца да се включват. Така че има такава практика. Няма да забравя дъщерята на моя приятел, която за Коледа трябваше да реши кои играчки да даде на едни деца в един дом и кои да остави за себе си. Това дете прекара една седмица по средата на стаята си между два купа, в които непрекъснато местеше едни играчки. Аз през цялото време се чувствах така леко притеснена, дали да не кажа на майката, че може би не е достатъчно пораснала, че това за нея също е един вид тързани, докато накрая преди Коледа детето се яви с абсолютно всички играчки и каза: всъщност вие на мен може да ми купите винаги нови, което беше изключително мило. Подобна случка. Ще кажа за фактически човека. Една позната на Силвия Лучева, тя не го разказва Силвия Лучева, това се случи. Тя е изключително ангажирана с вашите кампании. Едно дете, може би, ако не реши около 12 годишно, родителите... Но това исках отново да кажа. И за тия деца в училище, и за дори такъв един случай, много е важна ролята на възрастния родителя или на учителя, който е да даде идеята на децата. Те казват: тая година искаш ли да направиш нещо с парите, които твоите приятели искат, т.е. подаръци, които твоите приятели искат да дадат, да дадат парите и пари да ги дариш нещо. Т.е. подават една така идея. И момичето действително на всички свои приятели, че им казва: това, което искате да ми подарите, донесете ги като пари, аз ще ги подаря за единствено събрание една сума и не ги дари. Не е важно сумата. Да. Важно е отношението на това дете. И важно е родителите как са подходили. Те след това са му купили подарък, не е останал без подарък, но са изградили в него някакво отношение към другите. Не е безразлично какво се случва с други деца. Каза: ти имаш, на теб можеш да има други деца, които нямат. Когато се говори по този начин, дали ще е родителя, дали ще е учителя с децата, те нещата ги приемат много, много така чисто и по това, което могат, го правят. Събирали се пари и са ни изпращали от училище, отделен клас. Но това едва ли е организацията на някое дете в класа, който казва: айде да съберем и да ги пратим там. Защото той едва ли ще се ориентира къде точно. Нито ще, вероятно, едно малко дете ще знае за вашата, за нашата организация или за друга, която и да е било. Тук е ролята на било то на класния ръководител или някой учител, който ги е по някакъв начин запалил с една такава идея, дал им една такава светлинка и те са направили нещо. И това е... Когато се случат такива неща, когато от малки успяваме да изградим такова отношение в децата, да не са безразлични към това, което се случва около тях, нещата ще станат по-добри и по... Разбира се, всеки може да намери тази светлинка. Аз съм убедена, че ни чакат по-добри времена, като общество,
по-добро отношение и на медиите към тези кампании. Убедена съм, че можем да си отгледаме деца, които да са доброволци, които да са с отворени сърца. И статистиката показва, че все повече са и материалите, и интереса, и фирмите, и гражданите, които даряват. Аз ви благодаря за този разговор. Разбира се, той няма да остане последен. Надявам се да си говорим за тази тема с все по-приятни цифри и с само приятни поводи. Благодаря ви, че бяхте гости на Медителне. Това, което и Боряна каза, естествено благодаря на вас лично за предаването, което водите, тъй като и този разговор, който се състоя, защото това е нещо за мен поне е уникално. Аз не знам на други места, в други медии такова нещо да е имало. Нека и те да поемат това нещо и останалите ваши колеги, конкуренти, партньори, както ще да се приемат, но нека правят и те такива студия, за да може действително добрите неща, които се случват и които биха могли да случат много повече, да се случват. Не беше трудно. Благодаря. За мен не беше трудно. Още повече всичките колеги споделят това, което аз казвам. Вие бяхте прекрасно организирани като гости, като хора, които имат отношение към каузата. Не беше трудно човек да се свърже с вас, да ви оговори, да ви каже темата и да разчита, че ще бъдете на време в студиото. Още веднъж ви благодаря за това. Това бе всичко от днешното издание на предаването. Останете с програмата на телевизия и радио България On Air.